Днешният ни гост преди няколко седмици явно е решил да ни послуша най-накрая и от едно фейсбук съобщение взе, че се озова в студиото наблизо. Той си има лична кукерска група от ръчно изработени кукли, изработката на които му отнема цели 10 години. Но повече за нея ще разберем от госта ни днес, Живко Георгиев. Здравей, Живко. Здрасти, Живко. Превърна в същински музей нашото студио. Да, той ни беше изпратил във фейсбук, че има 3-4 куклички, изведнъж дойде с 7 кашона и не знам още какво. Много интересни всички тези неща. Цяла кукерска група. Ти ни идваш на гости чак от Ямболско, където всъщност имате и така доста голям кукерски фестивал, Кукерландия. Да, това е някаква традиция при вас ли е? Предава ли се от поколение на поколение това с кукерството? Да, предава се. Много интересно. От баща на син и... Ти така ли всъщност започна? Покрай баща ти? Не, просто съм се увлякал от мои близки, които са играли и аз така се заплених от тази игра. Участвал си няколко пъти на кукерски игри. Участвал съм, когато съм бил малък. Добре, защо всъщност ти в един момент спря, както си участвал в кукерските игри, в един момент започна да правиш на твоите деца да участват повече? Реши да се отдръпнеш малко по-назад. Да, човек трябва да се отдръпне, много е ясно. Защо защото с възрастта. Възрастта. Ти па се носи престарял, брат, че какво означава с възрастта? Ами, кукерите се играят от младежи, а не от възрастни. Аз съм виждала даже и жени да играят. Тук по Сурва съм играла, да? И аз съм обличал моето дете, момичето, но не е правилно да се облича момиче. Защо? Ами обичай е такъв. Мъжки обичай. Да, мъжки. Да. На Сура аз толкова много се изкефих, че имаш толкова много мъжки. Все едно да обличите момче Лазарка. Не знам, вече трябва да сме коректни, да. Да. Затова трябва да сме точни в тия обичаи. Окей, добре, всъщност всичките тези маски, тази маска ти си я правил, аз никога не съм виждала такава маска, въпреки че съм снимала сурвакари. Тази е уникат. Добре, разкажи ни малко повече за нея, как я направи, какво изобразява? За изобразяването така реших с 3 кукерчета да бъде. Това е като доброто и лошото, черно-бяло. От какво го правиш? От какво ги изработваш? Тази е с конструкция и с кожа. От животни ги взимате? От животни, но това е от обработена кожа. Тази е точно от животни. Тук имаме една друга, която ти ни сподели. Не често може да се види една маска да има 2 лица, нали така? Какъв е смисъл в това всъщност? Ами, че след злото идва доброто. Така ли? Тук кое е злото? Това е злото. И злото гони. Това сме аз и Боряна. Да. Аз кое от двете съм, извинявай? Не знам, ти ще си избереш. Аз ще си избера, аз ще ти кажа на теб. Нямам право да бъда кукерка, така че виждаш ли? Няма право. Така че се нагърбя с 2 лица. Какво ми ще се наложи? Гледай, какво вето ми наложиха. Добре, кой ти е на теб най-яркият спомен от кукерските ти години? Чак толкова си заплениш, че да направиш един своеобразен музей от всички тези неща. Би трябвало много да си ги обичал тези игри, маскарадни. Не, може би съм обичал да правя или да се занимавам с някакви малки фигурки. И оттам, като видях 2007 година едно кукерче, подобни на тези, толкова много ме заплени, че разгоря един огън, който от направата на едно кукерче се превърна в цяла кукерска група. Ти обаче още преди това си майсторил различни предмети. Да, когато бях малък. Това е първото, което кукерче направих. Заповядайте. Благодаря. Дай тук да покажем на зрителите първото кукерче. Виж колко е сладко. Обаче има ръце от супергеройско, от малка играчка си ги това е една кукла на моето дете. Добре, разкажи ни сега за плитките. Аз разбрах, че много интересни плитки има една от твоето две са куклите. Да. Това е булката. А къде е другата? И другата е бабата. Айде да вземи бабата. Добре, разкажи ни от какво ти си направил всъщност тези плитки. Тези плитки са от моята коса. Това е напълно автентична коса на Живко Георгиев. Да. Около 1300 коса ме има. Колко време чака тази коса? Около 3-4 месеца събирам. Си пускаш косата дълга? Не. За 4 месеца ми трябва да събера примерно космите, които трябва да изплета тая плитка. Вау, това е доста всеотдайно към кукерската група. Добре, твоите синове сега каква роля играят в кукерските маскарадни игри? Булка или са си кукерите? Не, те вече спряха да играят. Тоест сини дъщеря имаш? Да, имам сини дъщеря. Опитах се да им предам това, което аз съм научил
и дори съм им направил и костюм. Да. Но това не продължи дълго. Не знам, то се остава тяхно решение. Може ли да се каже, че както си участва в кукерските игри, в един момент си решил да си създадеш свой собствен свят от кукери и да си бъде твой? Да, и може и така да се наслаждаваш, без да си част. Не само аз да се наслаждавам, може би искам да покажа на цяла България, ако трябва. Затова ви писах. Да. В един момент това да излезе наяве, за да може да бъде видяно и да заредим повече от един човек или двама. Да видим какво е ентусиазма на един човек, какво може да се твори, докъде може да стигне. От една кукла започна малкото кукерче. Да. А ти не го правиш това нещо с комерциална цел изобщо, нали? Ти си го правиш само за твоето. А как може да прерасне според теб? Защото те са много вече. Твоите... Искаш да ги показваш на хора или... Искам да ги показвам, като ако мога да си направя музей. С твоите... Да. Пък ако не можеш музей, пътуваща изложба, знаеш ли колко много такива има в България пътуващи изложби, които гостуват на различни музеи. Виждам ти идея. Да, може и гостуваща. Ето. Да. Направиха едно добро нещо. Браво, Борянка, много добра идея. Първо съм била лошото лице, моля, никакво уважение. Много ти благодаря, Живко, че дойде чак от Ямбол. Аз също ти благодаря, че ни писа първо, защото това е много важно тази комуникация за нас е много важна, защото в крайна сметка без зрителите това предаване нямаше да съществува. Точно така. Абе ти, Живко, ти в Мелник бил ли си, аз да те питам? Не съм бил. Ето и аз не съм била. Аз не съм била в Мелник, между другото, което си е абсолютна грехота. Руино вино се лее в Мелник.